започна от нещо не свързано с сборника. В момента съм под страшното впечатление на една книга от 800 страници, пълната биография на Пол Пот. На Пол Пот. Ще цитирам по памет откъса, в който неговите студенти казват: ние бяхме омагьосани от неговото умение да поставя стиховите акценти върху поезията на Верлен, Рембо, Бодлер. Той ни омагьосваше с блестящите си познания за френска литература и така нататък. С други думи, имаме работа с един литератор, литературовед, преподавател по литература. Вторият момент обаче потвърди нещо, на което бях посветил доста внимание. А то е, както казах и на конференцията стана дума, че младежът Пол Пот, тогава под името Салон Цар, като възторжен френски комунист, млад, пътува за линията Шаман-Сараево, където съответно се установява и дружба с строящите Перник-Вулуек. И авторът на книгата, Филип Шорт се казва, дългогодишен кореспондент на BBC в Пекин и в Югоизточна Азия, разкрива механизмите на целия кошмар, който представляваше Камбоджа на червените кхмери. И там с огромно удоволствие на страница 292 открих, че първообразът на Пол Пот, който се казва, че е истинският 100% ленинец, поради какви причини? Поради причините, че в камбоджански език няма следвам, обучавам се, а глаголът аглутинативно звучи: възприемам силно със сърцето си и рецитирам дословно. Следователно, механизма на възприемането на марксизма от този френски интелектуалец, защото ако си спомняме, той беше представен като нацист край тропиците, как ще е нацист, член на Френската комунистическа партия. Никакъв нацист не е. И на 292 страница се потвърди точно това, за което имах сведения от много години. В каква връзка оказвам, ще не ясно след секунда. Идеал на Пол Пот от една страна, разбира се, е дословното прилагане на Ленин с идеята за унищожението на всяка буржуазна социална прослойка и нейната култура, разбира се. А от друга страна, истинският образец на Пол Пот е Александър Стамболийски. Къртете буци, бийте гражданята, песен, която се е пеела из България, вдъхновява най-големия и най-кошмарен по резултатите си тоталитарен проект. Така че там дословно буците бяха къртени и мотиките и гражданята бяха избити до крак. Останаха 14 монаси и 7 души с висше образование. Сега, пита се, идеята, формулирана в дружбашкия химн, принадлежи ли на някаква друга тоталитарна линия в българската култура? И всичките тези идеи, които правят тоталитаризма поне в културните нагласи на много хора, толкова жизнен, не се ли коренят много в събития и в ментални структури, както биха казали много хора, които са факт много преди кървавата дата 9 септември 1944. Трябва да се отговорим да. И тук искам само да се замислим върху онези предпоставки, една от които дадох. Всесилието на държавата. В малко литератури държавата е главен герой толкова, както в българската. Силната партизация. Това са все качества на нашата литература, които, за съжаление, са твърде дълготрайни, за да ги отдадем на някакъв рязък, кървав, тотален, но все пак фиксиран във времето поврат. Това е едната страна. Сега конкретно, както каза Едрин, това е сборник, който като ветрило, ако мога да се позволя с тази образност, покрива всички форми на съпротива,
от емигранта и убития в затвора писател до съсъществуващия. Сега, първо искам да, може би тема на следващата ни конференция и сборник ще бъде ясната граница, или поне ясните разбирания за антитоталитарна и за алтернативна литература. Мисля, има случаи, в които с много по-голямо основание бихме могли да говорим за антитоталитарна литература по своя патос и за алтернативна литература, която не винаги е дисидентска или политически антитоталитарна в този смисъл. На второ място, все още колегиалното сравнение на това, което се прави в Източна Европа, включително и в Русия, защото ако погледнете, например, последния брой на Нова литературна въззрение, ще видите, че сталинската култура е изследвана в нейните, изброявам по памет, номенклатурни граници. Какво означава да станеш председател на Съюза на съветските писатели? Така. Второ, прекрасната книга на Антипина, Писателското всекидневие, казвам само това, което е предизвикателство за бъдещата ни работа. Писателското всекидневие в Съветския съюз 30-50-те години. Там в чисто социологически битови категории е казано какво означава да получиш квартира, какво означава да имаш персонална машинотиска, какво означава да имаш персонална дача. Прочетът между тази книга и Майстора и Маргарита дава такива междутекстови проблясъци, които могат да вдъхновят един литератор да потърси подобен описателен модел и в нашата литература дал Господ много. Какво е означавал Ангел Кънчев 5? Достъпа до стола, ресторанта. Всички тези неща, които са предмет на ирония в някои литературознания на Източна Европа, се разработват много интенсивно. Така че все още съпоставката ни с това, което чехи, поляци, словаци, унгарци, руснаци, литовци, румънци направиха с този период, е много без да бъда така несправедливо критичен, много в наша вреда. Или по-скоро не в наша полза.